какво го прави. Браво, скъпи, скоро да пеем така. Веднага правя план. Добре, че беше. Да. Какво да разправим? Да е малко отдаем за едно студо. За кого се отдаваш? Да е бе, много блока отдавам. Не бъде с единица. След хората, да. Държи два. Аз кажеш. Може това. Не, като стрела през дървото. Обаче виж, че не се хака в дървото. Значи, това му е лето, не се хака в дървото. И тук беше дошъл. Не търси там такова. Знаеш, разбираш, тук дошъл и легнал. И вече, като го фанаха, като го нафънах, взима 25 метра лън. И вече тогава, като го държа, натягам и го обърна. Го обърна и така. Се извъртя. Мислиш, че е Алмур, Вано вика, ако беше Алмур, не знаеш. Аз го скъсах, нали, като се обади, той беше вече в дървото. В дървото. Вече като го водя и той залива, няма как. Разбираш, даже го отпуснах да тръгне, дето и си мисля, викам, сега ще го напъна, да мога по-бързо да го прекарам. Боже, така, и такова. Откъде сте бе? Да. Аз за които казвам сега. Възможно е 10 пъти да дойде, да си вземе царето и да плюхне или да закачи. То го е плюхнал и се е завъртяло и го е стопнало. Иван Заков вчера като тура конец, викам, няма тураш на морето конец. Защото кората седи на циферчена и при плюене, конецът като го плюхне, така ще хвърчи. Знам късме. Това се казва късме. Куда е късмет? Това целият живот е късмет. Късмет е, че сме се разбили. Да. Добре, че беше лодката там. Аз останах тук да... Не, пак имаше шанс, защото той като дойде тук, Като взимаше. Виж, то довисък да не е в колите. не се опази. Тук не е още. Това ще иде от някъде да гледам. Той върви клипа в момента, но вече го изкарваме тогава, снимка ще прави. Само фанато ли сега? Има. Тук ли? Чакай да видя само, дали паща това. Здесь стойки Медина. Минава где стойки. Минава. Вземи това контакт есть. Моя 5 кила тегля. Хайде. Моя 5 кила тегля. Хубаво сега, за коли го притигнем ли? Ширим примет това. Аз да му кажа да дойде, Митко. Не да му кажа да дойде. Чакайте да отиде. Кърка
Перката ли? Перката рядка. Дай, дай му нож четка горе да резна само. А, не, Да, чакай. на, Имаш? Не,